Чекай, 3-4. Айде. Рано сутрин неделя, сините висока на гроба. Рано сутрин неделя, сините висока на гроба. Разцвети ароматите, които бяха предложени, а лайката стана и дете. Исус възкръсна от смъртта, и ангелът стана и дете. Исус възкръсна от смъртта. Друга песен. Ето тук е застан. Каква песен? Некоя хубава статка. Там е много тъмно. Ела на тук, че там е много тъмно. Как казваше бе? Плавин. Как беше бе? Пъси. Пъси. Каква е тази песен? Пъси.